Десетокласниците ще се явят на задължително външно оценяване за първа учебна година и това поражда притеснение както при учителите, така и при учениците. От Министерството на образованието обаче обясниха, че повод за паника няма. Задължителните изпити ще бъдат по български език и литература и по математика, а по желание децата могат да се явят на чужд език и информационни технологии. Как ще изглеждат изпитните варианти, разказваме в следващия репортаж. Външното оценяване за 10-ти клас ще се проведе на 9 и 11 юни. Задължителните предмети, по които учениците ще държат изпит, са български език и литература и математика. Те ще включват материала от 8-ми, 9-ти и 10-ти клас. Някак, когато си говорим за външни оценявания и изпити, като че ли се налага една такава погрешна и изкривена представа, че това е един конспект от неща, които ученика трябва, грубо казано, да зазубри и съответно да произведе. Ще видите в моделите, че се оценява умение да откриват стилови грешки, умение да прилагат книжовно-езикови норми, умение да правят теза, да дават аргументи. Това са общи компетентности, които не са свързани с конкретен материал, а са необходими на младия човек в съвремието и в реалния практически живот. Всъщност стремим се към това. Изпитът ще продължи 90 минути. Ще включва отворени и затворени въпроси и създаване на текст по литература. По математика задачите ще са от изучавания материал през последните 3 години. Въпреки притеснението на родителите и децата от новите матури, учителите и експертите са категорични, че частни уроци не са нужни. Няма защо да се притесняват децата. Те се готвят усърдно, посещават нашите консултации, идват и на извънкласни занимания по клубовете по интереси. Материала е според учебните програми от 8 до 10 клас по български и литературата от Паисий Хилендарски до Радичков. Нищо ново, нищо стресиращо. Лично аз имам чувството, че родителите са една идея по-притеснени, отколкото самите деца, и това тяхно притеснение рефлектира върху децата им. По желание, десетокласниците могат да се явят и на матура по чужд език и дигитални компетентности, а това би било само в техен плюс. Всъщност това е една възможност още в документа им в рамките на формалното училищно образование, те да имат сертифицирано такова ниво. Руслан и Стефан са решени да се явят на всички изпити, дори и на пожелателните. Работя главно в училище и като се прибера, когато ми остане време, в къщи. Явявам се на клубове често. Има клубове по информационни технологии, има клубове по математика, има клуби по български език. Ето, няма как да не се притеснявам, защото все пак е вид тест по някакъв начин, да се видят уменията на всеки един от нас. Но от друга страна не е чак толкова, защото съм сигурен, че учителите в 51-во училище ще ни подготвят добре за това. С формата на изпита ще бъдат запознати, започваме да ги готвим. С решаване на тестове, които са били досега, с задачите, пробните задачи, които са ни спуснати, така че ще се чувстват подготвени за този изпит. За първи път тази година при външното оценяване по чужд език ще бъде включен и устен изпит. С оценката учениците от Обединените училища до 10-ти клас ще кандидатстват за втория гимназиален етап. Очаква се на външното оценяване да се явят около 54 000 десетокласници.